For those who study the Bhagavad-gita as it is with great faith and devotion, the essence of all the knowledge is revealed. Пред тези, които изучават Бхагавад-гита такава каквато е, с голяма вяра и преданост, се разкрива същината на цялото ведическо знание. Hare Krishna. Hare Krishna. I'd like to welcome everyone to our special Sunday feast program here in Sofia. We'll include a Vaishnava initiation ceremony. Искам да приветствам с добре дошли всички на нашата специална неделна програма тук в София, в която ще включим и една церемония на вайшнава посвещение. So, by way of explaining what we're doing here, we're going to read from the Bhagavad Gita, very important verse. And here Srila Prabhupada's purport, and then I will say some words. Какво ще направим днес? Първо ще чуем от Бхагавад-гита един много важен стих, след това ще прочетем коментара на Шрила Прабхупада, а след това и аз ще кажа нещо. So the verse is on the board. If you care, you can repeat it after me line by line. Стихът е написан на дъската и ви моля да повтаряте след мен ред по ред. Tadviri pranipatena Tadviri pranipatena Pariprashnena sevaya Pariprashnena sevaya Upadekshanti te jnanam Upadekshanti te jnanam Jnaninas tatvadarshina Jnaninas tatvadarshina. So now we will learn what that meant. А сега ще научим какво означава това. Tat. Това е знание за различни жертвоприношения. Това е знание за различни жертвоприношения. Види. Опитай се да разбереш. Опитай се да разбереш. Пранипатена. Пранипатена. Като се обърнеш към духовен учител. Като се обърнеш към духовен учител. Порипрашнена. Порипрашнена. С смирени запитвания. С смирени запитвания. Севая. Севая. Отдаване на служене. Отдаване на служене. Упадекшанти. Упадекшанти. Те ще посветят. Те ще посветят. Те. Те. Теб. Теб. Гянам. Гянам. Знание. Знание. Гянина. Гянина. Себереализиралите се. Себереализиралите се. Татва. Татва. Наистината. Наистината. Даршина. Даршина. Пророци. Пророци. Опитай се да научиш истината, като се обърнеш към духовен учител. Питай го смирено и му служи. Себереализираните се души могат да ти предадат знание, защото са видели истината. Коментар на Шрила Прабхупада. Пътят на духовната реализация е без съмнение труден. Ето защо Богът ни съветва да се обърне към авторитетен духовен учител от веригата на ученическата последователност, която води началото си от самия Бог. Никой не може да бъде авторитетен духовен учител, ако не следва принципите на ученическата последователност. Богът е първоначалният духовен учител и всяка личност, принадлежаща към ученическата последователност, може да предаде на ученика си посланието на Бога такова, каквото е. Никой не може да постигне духовна реализация чрез измислене на собствена техника, както и на мода сред глупавите позьори. Шимат Бхагаватам, 6-та песен, 3-та глава, 19 стих се казва: Дармамто сакшат Бхагават пранитам. Пътят на религията е формулиран непосредствено от Бога. Следователно, умствената спекулация и сухите аргументи не помагат и не могат да отведат човека до правилния път. Нито пък посредством самостоятелно изучаване на книгите на знанието, човек може да напредне в духовния живот. Той трябва да се обърне към авторитетен духовен учител, за да получи необходимото знание. Такъв духовен учител трябва да приемаме с пълно отдаване и да му служим просто като слуги, без фалшив престиж. Удовлетворяването на себереализирал се духовен учител е тайната на напредъка в духовния живот. Запитванията и покорството са подходящо съчетание за постигане на духовно разбиране. Без покорство и служене, въпросите, задавани на духовен учител, нямат ефект. Човек трябва да е способен да издържи проверката от страна на духовен учител и когато учителят види искреното му желание, веднага го благославя с истинско духовно разбиране.
Този стих се порицават сляпото следване и несъстоятелните запитвания. Човек не само трябва да слуша смирено духовния учител, но също така трябва да получи от него ясно разбиране чрез покорство, служене и питане. По природа авторитетният духовен учител много милостив към ученика и затова, ако последният е покорен и винаги готов да служи, обмяната на знание и запитвания става съвършена. И още веднъж превода на стиха. Опитай се да научиш истината, като се обърнеш към духовен учител. Питай го смирено и му служи. Себерализиралите се души могат да ти предадат знание, защото са видели истината. Пукам крудивачилам пагуманайте игриния припатрам манде шигурам динатарена. So first of all, what is a spiritual master? И така най-напред, какво е духовен учител? The kata upanishad gives the qualifications. Two outstanding qualifications must be there. В ката упанишад са дадени две качества, които трябва да притежава духовен учител. Две много важни качества. So, samit pani shotriyam brahmanishtam. So, one qualification is shotriyam. One who is spiritual master must have heard from spiritual master. Едно от тези качества е шротриям. Този, който е духовен учител, трябва да е слушал друг духовен учител. This is called parampara or disciplic succession. Това се нарича парампара или ученическа последователност. There is no question, at least not in the Vedic spiritual culture, of someone suddenly waking up one morning and after a dream he thinks, oh, now I am spiritual master. И дума не може да става, поне в ведическата духовна култура, човек да се събуди един ден след сън и да стане духовен учител. But to be spiritual master, there is a standard, we can say education. Just as in university, you have a professor. So professor just doesn't walk in off the street. He has qualification. He has learned the subject according to the authorized system. За да стане човек духовен учител, той трябва да получи съответното образование. Също както и в университета има професори, които не се разхождат просто така по улицата. Те трябва да са получили това образование, като са следвали съответна система. So similarly, shrotriyam. Shrotriyam means to hear. So the guru who speaks, he must have first of all heard. И така shrotriyam означава слушам, т.е. духовен учител или гуруто, който говори, той първо трябва да е слушал. My spiritual master Srila Prabhupada used to say that the ability for kirtan, for glorification of the Supreme Lord Krishna, naturally follows careful shravana, careful hearing. Моят духовен учител Шрила Прабхупада често казваше, че способността за киртан или прослава на Върховния Бог съвсем естествено следва внимателното слушане или шравана. So, this knowledge of Bhagavad-gita, it is most rare benediction of the Supreme Lord Krishna upon the ignorant living entities in this material world. Знанието, изложено в Бхагавад-гита, е най-рядката благословия, които живите същества, невежите живи същества, които гният в материалния свят, могат да получат от Върховния Бог Кришна. This knowledge is compared to a very ripe, soft, nectarian fruit, like mango. Това знание се сравнява с много зрял, сочен и мек нектарен плод, като мангото. So, in order that we receive this fruit unbroken, undamaged, it must be handed down from the tree very carefully. И за да можем да получим този плод непокътнат, без по него да има никакви повреди, той трябва да се предава много внимателно от ръка на ръка от дървото. So this is the example given in order to help us understand the necessity of disciplic succession.
Ето този пример се дава, за да можем да разберем каква е необходимостта от ученическа последователност. This knowledge is the most rare, it is the most difficult to understand, because this knowledge is supersensual. It's beyond the range of our senses. And it's supramental, it's beyond the range of our mind. Това знание е много рядко и то е най-трудно може да се разбере, защото то е свръхсетивно. То е отвъд обсъга на нашите сетива и освен това то е и свръх умствено, то е отвъд обсъга на нашия ум. It is not possible for us to grasp proper understanding of Bhagavad-gita by independent speculative research. Не е възможно да разберем правилно знанието на Бхагавад-гита чрез свои собствени независими спекулативни изследвания. So it must be handed to us and we receive it in the proper way. Това знание трябва да ни се предаде и ние трябва да го получим така както трябва. So that is what Sri Krishna is describing in this verse. Ето това Шри Кришна описва в този стих. So also, spiritual master is Brahmanishtam. That means he must have firm faith. He must be firmly situated in this knowledge which he is imparting. Освен това, духовен учител трябва да бъде Брахмаништам. Тоест, той трябва да има твърда вяра. Той трябва да бъде твърдо установен в знанието, което предава. Advancement in Krishna consciousness begins with what is known as Shraddha, simple faith. Напредъкът в Кришна съзнание започва с това, което се нарича Шрадда или обикновена вяра. Or you can say appreciation. Или пък можем да кажем един вид оценяване. Just like all of you here, all of our guests and devotees alike, we can say this is the common platform. You all have Shraddha. If you didn't, you wouldn't be here. Например, всички вие, наши гости, които сте дошли тук, вие всички се намирате на това равнище. Ако вие нямахте Шрадда или вяра, то тогава нямаше да бъдете тук. There is at least some interest that brings you into this room and makes you sit and listen to what I'm saying. This is called Shraddha. И трябва да проявявате поне най-малък интерес, за да дойдете и да седнете в тази зала и да слушате това, което аз говоря. Този интерес нарича Шрада. And then from this Shraddha naturally develops Sadhu Sangha. That we want to associate with the devotees of Krishna. И от тази Шрада съвсем естествено се развива Sadhu Sangha, т.е. когато ние искаме да общуваме с преднодавните на Кришна. And then in the association of devotees, then naturally follows the wish to serve Krishna. This is called bhajana kriya. Когато сме в обкръжението на преданодарните, тогава съвсем естествено следва желанието да служим на Кришна. И това се нарича bhajana kriya. Now, when one is situated in that, bhajana kriya, firmly situated in serving Krishna, they are qualified to take initiation. И когато човек е твърдо и устойчиво установен на това равнище, да служи на Кришна, то тогава той може да приеме посвещение. Bhajana kriya means that one will dedicate one's whole life to serving Krishna. One will follow the regulative principles of devotional service. Bhajana kriya означава, че човек е готов да посвети целия си живот на служене на Кришна, че той ще следва регулиращите принципи. One will chant 16 rounds every day without fail. Че ще мантрува 16 кръга всеки ден, без всеки ден. And then as one becomes advanced in Bhajana Kriya, then next comes Anartinivritti. This means that the dirty things in the heart, the ignorance, the lust, this becomes washed away. След Bhajana Kriya човек развива Anartanivritti. Това означава, че замърсяванието от сърцето, похотта, гнева, невежеството, всичко това бива изчистено. Then after that, after one has attained Anartanivritti, then comes Nishta. Nishta means
unbreakable conviction that Krishna is the absolute truth and I am his eternal servant. И след като човек е постигнал анарта нивритти, то тогава той се издига до равнището нища, то това означава неотклонното убеждение, че Кришна е Върховният Бог и аз съм Него вечен слуга. So one who is permitted to represent Krishna in the Guru Parampara must be at least on this platform, Brahmanishta, unbreakable faith in the message of God. И този, на когото е разрешено да представи Гуру Парампара, той трябва да се мира поне на това равнище, Брама Ништам, т.е. неотклонна вяра в Бога. So that is the spiritual master. Now the disciple. Това е духовният учител, а сега ученикът. So a disciple is one who, like it says here, Upadekshanti, Te Gyanam, Gyaninas Tattadarshana. The disciple is one who wants to come near, he wants to approach the spiritual master and receive from him this precious knowledge of that Krishna has given in Bhagavad-gita. Ученикът, това е човек, който иска да се обърне към духовен учител, както се казва тук, Упадекшанти Тегянам Гянинастатва Даршинаха, за да постигне това, да получи това скъпоценно знание, изложено в Бхагавад-гита. So, tad vigyanartha sa evam guru vibhagachyat. It is stated in the Svetashvatara Upanishad that one who desires this knowledge, one who is inquisitive to know the absolute truth, then eva vigachyat. That means he must approach the spiritual master and take shelter and learn from him. There is no other way. А в Светашватара Упанишад се казва, че този, който проявява интерес и се стреми към знанието за абсолютната истина, трябва непременно да се обърне към духовен учител, да приеме подслон при него и да изучи абсолютната истина. Eva Bhagachyat, this is the imperative form in Sanskrit. It means you must do this. Eva Bhagachyat, това е повелителна форма в санскритски език и това означава, че човек трябва да направи това. It doesn't mean maybe, it doesn't mean well, it would be nice if you did it. Yes, you should do it. It says you must do it. Това не означава може би, вероятно би било хубаво, а означава трябва да направиш това. So, to approach a spiritual master, how to do that practically, Krishna is describing in this verse. И така, как на практика да се обърнем към духовен учител? Това Кришна обяснява в този стих. So, the word is used pranipatena. Pranipatena means to approach very submissively. Actually, means specifically to offer obeisance. Тук използвам думата пранипатена. Това означава, че човек трябва да се обърне много смирено и всъщност означава да отдаде почитание. People wonder why this is going on, that some young person from our modern Western society is coming up and placing the whole body down on the ground before a guru and reciting prayers. What does this mean? Хората се чудят как е възможно млади хора от нашето съвременно западно общество да идват пред някаква друга личност, да се просват цялото си тяло пред нея и да произнасят молитви. Те не могат да разберат какво означава това. People wonder if this is some sort of foolish custom, some kind of blind following, but it is not. Хората предполагат, че това е някакъв глупав обичай, че това означава просто сляпо следване, но всъщност не е така. Just like these boys and girls, they're all educated in the Western culture. They've all learned to think independently.
Ето тези момчета и момичета, те всички са получили образование в западната култура. Те всички са научени да мислят независимо и самостоятелно. But they've actually come to the final conclusion of intellectual inquiry into the meaning of life. Но всъщност те са постигнали окончателното заключение на всички интелектуални стремежи, целящи откриването на смисъл на живота. And that conclusion is that this human body has no other purpose except to engage in the service of the absolute truth, Sri Krishna and Krishna's representative who is giving the absolute truth. И това заключение, че човешки живот няма никакъв друг смисъл, освен да се посвети на служене на абсолютната истина или Шри Кришна и на представителя на Кришна, който дава тази абсолютна истина. So Pranipat, when they come and they offer full obeisances, is simply the demonstration of this understanding. They're placing the body down on the ground and saying, here is my body, it is at your disposal. I'm offering the services of this body to Guru and Krishna. И така Пранипат, когато те дойдат, отдадат почитание, със това всъщност те показват, че са разбрали това. Тоест, те предлагат тялото си, те казват, аз предлагам служението, което мога да извършвам с това тяло на теб. And then, парипрашнена, this word is used. Парипрашнена means to put submissive inquiries. След това е използвана to the lotus feet of the spiritual master. Думата парипрашнена. Тя означава да се, да се задават смирени въпроси в лотосовите крака на духовния учител. Why must we inquire? Because we are in darkness. Защо трябва да питаме? Защото ние се намираме в мрак. And as I said, one who is intelligent among men, he does not want to remain in darkness. И както казах, тези хора, които са интелигентни, те не искат да останат затънали в мрак. So, we inquire according to our lack of understanding, according to our doubts, we are putting questions to he who is qualified to remove these doubts. И затова ние запитваме според своята липса на знание, зависимост от съмненията, които имаме, ние запитваме човек, който може да отстрани тези съмнения. Чакшуран милитам джейна. Тазмай Шри Гурве Намаха. Spiritual master is worshipable because he opens our eyes by his answers. He opens our eyes which were blinded by ignorance. И както се казва, духовният учител отваря очите ни със своите отговори. Той отваря нашите очи, които са заслепени от невежеството. So, in this way, understanding, real understanding or realization arises in the heart of the disciple, just like when the night ends with the rising of the sun on the horizon. И по този начин в сърцето на ученика изгрява знание и истинско осъзнаване, по същия начин, както нощта свършва с изгрева на слънцето на хоризонта. And then finally, sevya. Sevya means to render service. The disciple, he knows well that there is nothing else, no other purpose for my existence except to serve Krishna and serve Krishna's devotees. И накрая севая. Севая означава отдавано служене. Един ученик знае, че неговото съществуване няма никакъв друг смисъл, освен да служи на Кришна и на предано даните на Кришна. And the service makes the it is natural personal relationship by service. Spiritual master becomes inclined to shower his blessings upon the disciple. И това служене всъщност стои в основата на тези естествени лични взаимоотношения и това служене кара духовния учител да излее своята благословия. So in these three ways, by offering obeisances, by putting submissive inquiries, and by rendering service, the disciple attracts the mercy of the spiritual master. И така по тези три начина, като отдава почитания, като задава смирени въпроси и отдава служене, ученикът привлича милостта на духовния учител.
These three items are the practical demonstration of sincerity. И тези три неща показват на практика неговата искреност. So, by this, it is stated, yasya devi parabhaktir tata deva yatagaro tasyaiti kahiti shaktam prakashante mahatmana. When one has this firm faith in spiritual master and in Krishna, then automatically by the grace of Guru and Krishna, he realizes the full meaning of all the vast and esoteric Vedic knowledge. Казано е, че когато човек има такава твърда и неотклонна вяра, то тогава, по милостта на духовния учител и на Кришна, той осъзнава напълно смисъла на цялата необятна езотерична ведическа литература. The essence of transcendental wisdom becomes manifest in the heart. В сърцето му се проявява същината на трансценденталната мъдрост. There is a nice narration from Chaitanya Charitamrita about Lord Chaitanya's visit to South India to the great temple called Sri Ranga. Има една много хубава история от Чайтанья Чаритамрита, в която се описва посещението на Бог Чайтанья в Южна Индия, в един храм, който се нарича Шри Ранган. So, at the Sri Rangam temple, Chaitanya Mahaprabhu saw a Brahmin who was reciting Bhagavad-gita every day. В този храм Чайтанья Махапрабху видял един Брахман, който всеки ден четял Бхагавад-гита. And the Brahmin was, practically speaking, the Brahmin was illiterate. He could not pronounce the mantras of the Bhagavad-gita correctly. И на практика този Брахман не бил добре образован. Той не можел да произнася мантрите на Бхагавад-гита правилно. But still, he was trying to recite. He was going through the pages of the book, and although he couldn't read, he was trying to anyway. And people would laugh. Oh, what is this Brahmin trying to do? He's just making a fool of himself. Но поне той се опитвал, той обръщал страниците на Бхагавад-гита, и макар че не можел да чете, той продължавал да се опитва, и макар че хората му се смеели и го мислили за глупак. But Chaitanya Mahaprabhu observed this Brahmin and saw that as he was reading these verses in his broken way, he was overwhelmed with spiritual ecstasy and tears were flowing from his eyes. Но Чайтанья Махапрабху забелязал, че докато този Брахман четял погрешно, по своя си погрешен начин Бхагавад-гита, той бил обхванат от екстаз и от очите му течели сълзи. So Lord Chaitanya asked the Brahmin, my dear sir, why daily, although you are not very well educated, why you are trying to read Bhagavad-gita? И Бог Чайтанья го попитал, защо се опитва всеки ден да чете Бхагавад-гита, макар че не е добре образован? And the Brahmin answered, because I was ordered by my spiritual master to daily read Bhagavad-gita out loud before the deity. So I'm doing this. И Брахманът отговорил, че това му бил поръчал неговия духовен учител, да чете всеки ден Бхагавад-гита на глас пред муртите. So Sri Chaitanya was very pleased to see this Brahmana's firm conviction in the order of his spiritual master. Then Chaitanya Mahaprabhu asked, so why you are crying as you attempt this reading? И Шри Чайтанья с много голямо удоволствие забелязал твърдата вяра на този Брахман в наставленията на неговия духовен учител. И след това той го попитал защо плаче докато чете. So the Brahmana replied, although I cannot read and I cannot understand this Sanskrit verses, as I try to read, in my mind the vision of Lord Krishna and Arjuna
on the chariot appears. И Брахман се отговорил, че макар че не може да чете правилно, докато се опитва, в неговия ум се в свой ум той вижда Кришна и Арджуна на колесницата. And Krishna looks so very beautiful, taking the reins of the chariot to drive Arjuna out into the middle of the Kurukshetra war field. И Кришна изглежда толкова красив, поел поводите на конете в ръце, за да отведе Арджуна на средата на бойното поле Курукшетра. And I become overwhelmed with bliss, thinking how the Supreme Lord, who is all-powerful, who is independent, still, by the love of his devotee, he becomes the chariot driver of Arjuna. И Браманът казал как бил обзет от блаженство, само защото виждал как върховният Бог, който е всемогъщ и който е напълно независим, само заради любовта на своя предан даден Арджуна е станал негов колесничар. So Lord Chaitanya embraced that Brahman and said, you are the best scholar of Bhagavad-gita. И тогава Бог Чайтанья прегърнал този Брахмана и му казал, че той е най-великият учен върху Бхагавад-гита. Because you have actually realized the essence. The essence is rati. Rati means that the mind, the heart, becomes attracted to Krishna, bound up to Krishna in love. Защото той е познал същината на Бхагавад-гита. А тази същина, това е рати. Това означава, че умът и сърцето се подобяват в любов. So, shushusho, shardhanasya, vasadeva kataruchi, shamahatsevya, vipra, punyatirtana, shevana. Therefore, we should hear very faithfully from a spiritual master and render service to him. Затова ние трябва с голяма вяра да слушаме духовния учител и трябва да му служим. Even if we are very unqualified, as this poor Brahman could not even read properly, but still, he heard his spiritual master's order and with great faith, he tried his best to carry it out. Дори ако ние сме лишени от всякакви особни качества, като този беден Брахман, на който не можел дори да чете правилно, но той с много голяма вяра изпълнил тези наставления. And Vasudeva Kata Ruchi, this way, Ruchi, this taste, to hear more and more about Krishna and become fully absorbed in the nectarian descriptions of Krishna, this arises in the heart. И тогава в сърцето се появява Ruchi, това е този вкус да слушаш все повече и повече за Кришна, да знаеш все повече и повече за Кришна. So that is actually the essence. Essential realization of all Vedic knowledge, that we simply become attached to Krishna. Ето това е същината. Това е най-важното в разбирането на цялото ведическо знание. Ние да станем привързани към Кришна. So this treasure of the essence of Vedic knowledge is received from the spiritual master if one follows Krishna's directions given here. И това съкровище, тази същина на цялото знание, може да се получи от духовния учител, ако човек следва наставленията на Кришна дадени тук. We should not try to invent our own method of getting the mercy of spiritual master. Ние не трябва да се опитваме да измисляме свой собствен метод, по който да получим милостта на духовния учител. That will nullify whatever good we have attained by coming into the association of spiritual master. Това ще унищожи всичко добро, което ние сме постигнали в общувайки с духовен учител. So, anyway, this is why Krishna is describing so nicely what one should do, so that we will not make this mistake. It is called Guru Avagya. Guru Avagya means the mistake of approaching a spiritual master as if he were just some worldly teacher giving worldly knowledge.
Както и да е, тук Кришна обяснил какво ние трябва да направим, за да избегнем една грешка, която се нарича Гуру Авагия. Гуру Авагия, това означава да се обърнеш към духовен учител, като към светско лице, към светски учител, който преподава светско знание. In mundane education, the students, they may be able to cheat their teacher in different ways. Учениците, които получават светско образование,